По тази тема разговаряме с икономиста Деян Николов, който вече е в студиото при нас. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Иска ми се да започна с цитат на експерт-анализатор, който казва, че сделката между Европейския съюз и Великобритания е по-добрия вариант от липсата на сделка, но пък това е единственото добро, което може да се каже за нея. Най-малкото заради административния и логистичен хаос, който виждаме от началото на месец януари до сега. Тоест този хаос, сделката е имала за цел да донесе стабилност и най-малкото в търговските отношения между двете страни, но такова нещо до момента не се случва. Как се развива според вас целият въпрос и до кога ще бъдем свидетели на един такъв хаос в логистиката? Всъщност проблема дори не е само от този месец. Той бих казал, че от последните вече 3-4 години при всяко наличие на политическа новина, докато траеха преговорите, се получаваше този хаос, който беше сравнително моментен в рамките на около няколко седмици или месец. Логистиката изпитва изключително силни затруднения, просто защото не знае какво да прави. Тя обича нещата да са спокойни и предвидими, за да може да ръководи ефективно оперативните си процеси, да може да планира бъдещето, да го прогнозира до голяма степен. В момента, в който нещата са неясни и нестабилни, това означава допълнителни разходи, означава проблеми чисто оперативни, които после се отразяват върху цената или други фактори на бизнеса. Съответно, в момента ставаме свидетели на черешката на тортата, едни събития, които се развиваха в последните 3-4 години. Аз до известна степен се радвам, че в крайна сметка това нещо е на път да приключи, защото най-после логистиката евентуално ще успее да си почини. Нещата ще се успокоят, предполагам. Това е моята прогноза за следващите. Какви са предпоставките за едно такова успокоение? Кое ви кара да мисля, че нещата биха се успокоили? Защото, както казах, хаосът беше до голяма степен породен от това, че по време на преговорите различните варианти, които се обсъждаха, водиха до тези сътресения на база на съответната новина в конкретния месец. В момента нещата започват да се успокояват така или иначе, те по някакъв начин ще се балансират. Дали в една или в друга посока, точно как никой не може да каже, но логистиката не търпи тези вълнения. Бурното море не е хубаво нещо за никой, така че нещата ще се успокоят. Може да не е в краткосрочен план, може да не е в следващите няколко месеца, но аз очаквам, че до края на годината най-вероятно нещата ще се успокоят, което в условията на пандемия може да не е толкова лесно, колкото иначе би се получило, но въпреки това очакването е за успокоение, което ще даде доста така глътка свеж въздух на логистиката, които така особено средното ниво менеджмент върху тях падна цялото това натоварване през последните 3-4 години, когато те трябваше да успеят да намерят начин бизнеса да продължи да оперира в едни много такива несигурни времена, когато те е страх да си изпратиш камиона до острова, защото не знаеш дали ще намериш товар, с който да го върнеш, не знаеш точно как да планираш ресурсите си, дали било то в човешкия аспект, служителите си, дали било то камионите си, контейнери, товари, за каквото и да става въпрос, беше изключително трудно да се направи какъвто и да било адекватен план за следващите няколко седмици. Като говорим за камиони и товари, в споразумението се включва ограничаване на британските шофьори на камионите до едно разтоварване и еднократно товарене в Европа. Тук вече пък редица анализатори твърдят, че ще има сектори, които много ще пострадат от това изискване. Вашето мнение? Да, това пак е тук. Ставаме свидетели пак на един процес, който последните години тече и бих казал, че тук става въпрос на този сблъсък на чест и горделивост между Обединеното кралство и Европейския съюз, който се получава през цялото време и това няма абсолютно никаква икономическа обосновка, една такава мярка. В крайна сметка това би било изключително, пак казвам, затруднение за нормалния бизнес, който просто иска да бъде оставен на мира, да функционира нормално, да има ясни правила, по които да функционира и те все пак да са адекватни на обстановката. Едно разтоварване, това е малко като така шамар в лицето на Обединеното кралство, с който допълнително просто да затрудни оперативния процес, което аз съм сигурен, че компаниите ще намерят своя начин да не заобиколят, но да оцелеят при наличието на такива неадекватни до някаква степен мерки,
но това би довело до странични разходи най-вероятно, което съответно в крайна сметка ще се отрази на цената на продукта, съответно други бизнеси биха пострадали от това, а и ние като крайни потребители на края на мрежата също най-вероятно ще пострадаме. Може би няма да го усетим толкова много. Да, сега последиците за коя страна биха били по-сериозни? За Европейския съюз или за Великобритания? В момента мисля, че Великобритания са в доста по-неизгодната позиция. Да. Те като цяло са много на фундаментално ниво, те са много по-зависими от Европа, отколкото Европа от тях. Mm. Просто целият техния експорт-импорт е около 50% с Европа, съответно те са в по-неизгодната позиция и те го знаеха много добре по време на целите преговори. Пак тук се връщам, че до голяма степен тук беше въпрос на чест цялото нещо. Докато Европа не е чак толкова зависима, едва около 15% от стокообмена на Европа е с Великобритания и това не е и толкова критично. Острова няма как да живее в изолация от останалата част на Европа, така че определено те са големите губищи в случая. Това се вижда и на макроекономическо ниво, където търговският баланс в момента е отрицателен. Напълно обратното пък се наблюдава с търговския баланс на европейската общност, така че те определено са по-големи губещи и са в по-трудна позиция, чисто стратегически, решавайки решението какво да правят от тук нататък, за тях е много по-трудно, отколкото за Европа. Предвид трудните преговори, които продължаваха месеци наред, преди да се сключи такова споразумение и така сделка, трябва ли да сме изненадани от хаос, който се създаде по отношение на транспорт, логистика? Не бих казал, че трябва да сме изненадени. Това беше очаквано. Или беше очаквано. Логистичните компании свикнаха, за съжаление, последните няколко години да работят в този хаос, така че до някаква степен те се нагодиха до хаос, към хаоса, до толкова, доколко човек може да се нагоди към хаос. Но да кажем, че те, понеже им се наложи да работят в тази обстановка последните години, успяха, вече имат план Б, план С, план Д и така нататък за определени ситуации, които се случват, така че те в момента са една идея по-подготвени, отколкото бяха преди няколко години. Така че в този ред на мисли бих казал, че по-скоро хаосът беше очакван и доколкото може компаниите бяха подготвени, което не означава, че не изпитват огромни затруднения заради самия хаос. Да, едното не изключва другото. Едното не изключва другото, да, определено. Напускането обаче на единния пазар и на митническия съюз изисква гранични, митнически, ветеринари и всякакви други проверки. Означава ли това, че ще има повече документация, повече бюрократична тежест? Означава ли пък тази тежест, че може да има вдигане на цените на някакви стоки? То вече се случва конкретно в логистиката. Дали ще стигне вдигането на стоките до крайните продукти, може би ще е прекалено минимално, за да го усетим ние като крайни потребители, но определено има допълнителна административна тежест. В смисъла, че всички тези товари и пратки, ако говорим примерно за куриерския бизнес, ако до момента минаваха по основните канали и логистична мрежа, в момента трябва да бъдат изкарани в страни, да се третират като специални пратки, които изискват специална обработка на документацията, което води общо взето до две основни неща. Повишаване на цените на услугата от една страна и от друга страна забавяне на самите доставки, може би с няколко дни допълнително. Така че това е нормално, то се очакваше до голяма степен при този развой на ситуация на събитията, че ще се случи. Хубавото е, че голяма част от компаниите имат изградената инфраструктура, така че да могат да поемат тази допълнителна административна тежест, което обаче не променя факта, че тя ще се отрази на цената. Добре, нека да погледнем малко по-обхватно на тази тема. Насочва ви конкретно към Шотландия, тъй като недоволството към Лондон и в тази посока е доста голямо. И то не само заради Брекзит, против който гласуваха голяма част от шотландците. Какви са икономическите щети, които носи Брекзит за Шотландия? Шотландия е в една от най-трудните позиции, може би. Те от една страна искаха да си останат в Европейския съюз, от друга страна са прекалено зависими от останалата част на Великобритания. Като цяло техният експорт и импорт е около 60% с останалата част на острова и едва около 15-20% с Европа, което ги поставя в изключително неизгодна позиция, защото чисто икономически техният основен партньор е останалата част на острова, докато те в
политически аспект искат или дори в икономически искаха да останат част от Европейския съюз, само че там нещата вече са разделени, така че няма средно положение, трябва да се избере или едното, или другото. Съответно, според мен лично, за тях най-адекватното и чисто икономически и практична гледна точка решение е да, колкото и да искат да бъдат част от Европейската общност, да останат част от Обединеното кралство, защото са много по-зависими от тях, отколкото от страните членки. И все пак може ли Шпания да направи някакъв обратен завой към общността? Може да се опита. Има доста така силна тенденция в тази посока в Шотландия. Това е факт. Проблемът там е, че ако те решат да поемат по един такъв път, това ще бъде дълъг и тежък преход. Видяхме какво костваше на Великобритания да излезе от Европейския съюз. Ако Шотландия, да кажем, в един сценарий, в който реши, че иска да има независимост да напусне Обединеното кралство и съответно да се присъедини към Европейския съюз, това ще бъде един доста дълъг процес, който най-вероятно ще продължи може би близо 10 години. Не смятам, че ще успеят да се договорят много по-бързо. Съответно, това значи голямо сътресение за тях, което в дългосрочен план, като за тях като нация, може да се окаже положителното решение. Под дългосрочен имам предвид следващите 30-40 години и повече, но те трябва много добре да знаят в какво приключение се впускат общо взето и наистина да са подготвени да устоят на цялото това напрежение, което ще има върху тях в следващите, особено първите 5 години, а и след това, да кажем. И тъй като всички европейски страни наблюдаваха процеса по напускането на Великобритания на Съюза, мислите ли, че някоя друга европейска страна ще иска да тръгне по тези стъпки на Великобритания? Не бих казал за момента. Аз не виждам ползите за Великобритания, честно казано. Особено от икономическа гледна точка има само затруднения. Това си личи и на, в момента по отношение на макроикономическите показатели на Великобритания. А в крайна сметка тя беше една от така водещите държави в Европейския съюз. Така че, щом е една толкова силна и независима, чисто икономически държава, почти не успя да така премине през този процес без щети, тогава какво остава за някакви по, така да кажем, средно ниво? Тук дори не говорим за държавите членки, които са в дъното на таблиците, говорим за държави, които са някъде по средата. Тяхната икономика просто най-вероятно няма да успее да издържи да премине през един такъв процес. Така че по-практичното решение е да останат част от общността, защото заедно определено европейската нация е по-силна. Много благодаря за разговор и за това, че бяхте наш гост. Деян Николов, икономист за търговските отношения между Европейски съюз и Великобритания.